толкова. Хайде де, моля те, разказвай. Няма. Олина ми се разказваше. Това откъде се взе? Ами смятам вече само да си чета приказки. Аха! Обаче тази приказка е стара и твоят вариант едва ли е актуален вече. Разните му царства, Марса и прочия са анахронизъм. Важно съобщение от мястото на събитието. Драги зрители, днес ще видите чудната приказка за пепеляшка, която живее в мола. То приказки няма вече, само молове има. Аз отдавна загубих дарбата си да разказвам, а последният истински разказвач е в отпуск. Успокой се, разказвачке. Ела с мен, ще отидем в мола. Ако вярваш приказките истински, те се случват. Ела, хайде, спри да плачеш. Моята приятелка разказвачка отиде да се напудри носа, че е зачервен от плач. Добре, че съм аз. Иначе какво щяха да правят уния, дето ги избива на поезия, не знам. За поетите, дето ги избива на любов, не се притеснявам. Ама за тия първите, то направо ме фаща срам понякога. В такива моменти се чудя дали ако се скрия някъде завинаги, няма да оттърва света от романтика и сълзи, че те вървят ръка за ръка. Ама ти ще разказваш ли, бе? Няма. Как така не може? Ти ми обеща? Ами няма, понеже това тук си е твоя приказка. Ти харесваш шансите му там, молове. Ами като си е моя приказка, ти какво търсиш нея, а? Ама аз не, понеже такова. Ама как така, бе? Ало, драматурга, къде е той? Режисьора, бе? Това тук приказка ли е? И ако е приказка, къде са му приказните герои? Я да си видя аз в листчето. Така. Ето, след. Какво? Пепеляшка! Оле-ле! Ама чакайте, бе! Как така? Аз все пак съм разказвачка, макар и бивша. Какво ще правят без мен влюбените принцове и принцеси, дето ги избива на поезия? Какъв е той декор, бе? Аз напускам. Не, аз просто напускам. Хвърлям си оставката. Дай. Стана тя каквото стана.